Здравейте, добре дошли в нашото студио. Здравейте. Професор Франк, до какви промени в потребителското поведение води дигитализацията? I think digitalization has a huge impact on consumers, how they interact with brands and how they experience products. So in marketing, simply the number of touch points is increasing and the customer journey is getting more complex. So it's not only just listening to TV advertising and then go shopping. So there are a lot of different stages in the virtual world which makes things more complex in the future. Според мен цифровизацията води до много промени в потребителското поведение и мислене, тъй като тя създава много нови допирни точки. Не е само, вече не опираме само до телевизионни реклами, има много други източници и маркетингови източник на маркетинг и информация, която те получават и на реклама. Затова промените са сериозни. Което изглежда, че прави света на маркетинга много по-комплексен наистина. А как се променя маркетинг микса в съвременните условия? How does the marketing mix in the present times change? The marketing mix is still in many companies very traditional. So you spend a lot of money for direct-to-consumer advertising and for, let's say, for the classical channels, but it will more and more shift naturally to social media investments and also trying to cover all the new digital touch points with more advertising and marketing activities. Маркетинг микса продължава все още да е до голяма степен класически за големите компании, но с дигитализацията, с промените, с социалните мрежи, самия маркетинг, начинът по който правим маркетинг също се променя. Кои сфери на бизнеса са най-засегнати от бързата дигитализация, която променя, както разбрахме, и маркетинговите стратегии? My specialization in research is much in the healthcare sector, and there we see dramatic changes in the way people are trying to manage and control their own health by using digital apps. And also the role of doctors is changing because patients are more informed. They try to come on eye level into the practice and they sometimes challenge what a doctor is saying. So all the stakeholders are going to redefine their role and things are getting also here a little more complex. Моята специализация, особено в последно време в маркетинга, е в сферата на здравеопазването и там виждаме изключително сериозни съществени проблеми с промени. Извинете, с всички нововъведения. Хората вече много по-близо и самостоятелно могат да следят промените в собственото си здраве. И от друга гледна точка отношенията им с лекарите, с медицинските специалисти се променят и като цяло цялата система се променя и еволюира. Облегчава или усложнява това медицинската професия, тъй като голяма част от докторите в крайна сметка не са подготвени, не са изучавали информационни технологии, например. I think it's really depending on age. So when we do research with doctors, we see younger ones saying, okay, it's fair that my patients are going to inform themselves that they are using digital assistants. And let's say the older you get, the more it is really difficult to adapt to digital strategies, and this is, I think, quite normal. So many doctors say, when you come to my practice, forget about everything you've heard in the internet because it's low quality and things like that. But I think it's a generation thing, and things will change because you can't deny that people are going and inform themselves in social media or stuff like this. До голяма степен зависи от възрастта на лекарите, защото младите лекари са много по-отворени към новите технологии. Те са съгласни и одобряват това, че пациентите се информират повече за собственото си здраве, проверяват диагнози и така нататък, докато по-възрастните лекари смятат, че твърде много от информацията в интернет не става за нищо и даже е опасна. И затова предпочитат, и даже казват, не искам да, не четете нищо по интернет, елате да ви прегледам, аз ще ви кажа какъв е проблема и така нататък. Но като цяло смятам, че това е
до голяма степен обусловено от възрастта на лекарите и естествено по-младите възприемат по-бързо. Малките или големите компании в бранша са предводители на тази тенденция, тъй като при финансовите компании, например, навлизането на високите технологии доста често тръгва от стартъпи. I think this is also true for the healthcare sector, that the bigger companies struggle a little how to adapt that strategy to digital, because normally you have a very safe business model. If someone is ill, you are selling tablets and ointments, and now we have more a 360-degree perspective. So it starts with prevention, it goes to aftercare. So I'm not only a client in the stage when I'm ill, so I'm a client all my life. And now you have to offer products and services to really take care. And this is difficult for the huge companies because they sell a lot of, they earn a lot of money with a traditional business model. Смятам, че за по-големите компании това е по-трудно, тъй като те са по-тежки, те са свикнали на традиционния бизнес модел, диагностика, лечение и така нататък. Докато вече нещата се променят, въвеждат се 360 градусови модели, които много повече акцентират на превенция, правилно хранене, грижа и чак в крайен случай третиране. Докато класическия модел, да, отиваш на лекар, предписват ти някакво лекарство, медикамент, ти се лекуваш и така нататък, вече не е, той е много сигурен и затова по-големите компании са склонни да се придържат към него и малко по-трудно се преориентират, отколкото по-малките, например. Кажете ни малко повече какво представлява така нареченото цифрово здраве. Това, за което си говорим ли е? Digital health is a broad field because it also covers screening of diseases, diagnosis, treatment and aftercare. So there are some applications simply assisting doctors to make better decisions, just to reflect their assumptions in the diagnosis. There are other applications for consumers where you can try to self-diagnose and see whether you are healthy or not and try to learn about an appropriate treatment. So it's a huge sector of e-health applications which is doubling every few months because it's so creative and so many new inventions here. Това е изключително широка сфера, много може да се говори за нея. Значи тук се включват както типичните здравни приложения, които са свързани с спорт, хранене, така и много по-сложните медицински приложения, които вече дават диагнози, предписват едва ли не лекарства, нали, до някаква степен заместват лекарите. Като всичко това идеята е да се интегрира. То се променя всеки 3 месеца, изникват нови и нови. Изобщо процесът е много динамичен и полето за изява е огромно, но в крайна сметка идеята е нещата така да си сътрудничат, че да се осигурява най-добра грижа за здравето на клиентите. От тази голяма промяна, какви са предимствата от една страна и рисковете от разрастването на цифровото здраве? I think the classical stakeholders like doctors naturally fear that the quality of healthcare is going down because people are not going to the doctor or to the pharmacist as an expert. They try to read, they try to find in social media an appropriate treatment, and you might have a wrong diagnosis. So there is still a discussion whether it's really the quality of healthcare is getting better. And the pro argument is that you might learn about a disease by an app, and you have not been to a doctor, otherwise you would have never known about it. So it might be that an undiagnosed population gets better diagnosed, but I think this is still to be expected what's going on. I have no clear opinion whether it's really worsening or getting better. Отрицателните страни са, нали, това основно тези, която се застъпва от лекарите, че мнозинството от тях смятат, че апликациите могат да бъдат подвеждащи, могат да дадат неправилна диагноза и оттам нататък неправилно лечение, което би могло да навреди на пациента. От друга гледна точка,
има доста приложения, които могат да диагностицират пациент, който като цяло не се чувства толкова зле и в противен случай не би отишъл на лекар, който благодарение на това приложение може да установи, че има някакъв проблем. Така че за сега аз не мога да кажа дали позитивните или негативните страни на дигиталното здраве са повече. Това са двата основни проблема, които се обсъждат в тази сфера. Ако се върнем на по-широката тема за маркетинга, кои класически подходи в него скоро може да останат в историята заради дигитализацията? I'm not saying or I'm not thinking that classical advertising activities will die tomorrow, but I think there will be a huge shift of budget into those digital developments, into having own health applications, for example. Naturally, as a manufacturer, you can brand them and sell them as a kind of an own tool, so this is an additional touch point with the consumer, and this will also cost a lot of money, so it's not a very, let's say, brave forecast to say that the typical spendings will go down and it will go more into a one-to-one marketing. Като цяло не смятам, че класическия маркетинг ще залезе напълно. В същото време всичките тези продукти, за които говорим, те също трябва да бъдат произведени, да бъдат продадени. Също така има много нови допирни точки с клиентите от различни източници, така че не смятам, че one-to-one маркетинга ще залезе напълно или че тотално няма да има нужда от маркетинг специалист. Комбинацията от виртуално и реално генерира хибридни продукти и подходи. Може ли да ни дадете пример за такива? I think the upcoming of virtual realities is especially interesting for us as market researchers, because I'm not a marketing guy, I'm a researcher, and virtual realities give us a lot of possibilities to test things in a very early stage. You don't have to produce real products, so we can test POS activities at the point of sale. We can test advertising in a pharmacy, new packaging designs by just creating a virtual pharmacy and see how people are interacting. So on the one hand side is saving costs in the long term, and naturally companies can try out new products with a lower risk, so there are no production costs in virtual environments besides the digital dummies we need. Смятам, че специално като пример виртуалната реалност за мен като човек, който се занимава с пазарни проучвания, а не като маркетинг специалист в дадена фирма, е нещо изключително интересно и важно, понеже така ние може да направим проучването без реално погледнато да се налага да се правят разходи за производството на продукт. Всичко може да се направят, нали, все едно да се създаде една виртуална аптека, в която участниците в пазарното проучване да пазаруват, да докосват, да гледат продуктите, които реално погледнато няма да бъдат създадени. Така че от тази гледна точка спестява изключително много разходи. И накрая на нашия разговор, какво бихте посъветвали българските компании, които стават свидетели на бързата дигитализация, но все още не са успели напълно да се впишат в новата реалност? Питам ви, защото много компании у нас нямат дори интернет сайт, нямат присъствие в социалните мрежи. Да не говорим пък за онлайн търговия. I think this is a challenge for everybody, completely independent from Bulgaria or wherever your market is. So we are also struggling in Germany. The digitalization is a kind of a pressure on the companies. I think the first thing to recommend is simply calm down and do a very sober analysis what is the core of your business, and just find those things which will be in real life 1.0 in the future and which can be digitalized. So there is no reason to become panic or things like that, but you have to have a sober analysis of your core business and then see, is digitalization really helpful? Is it a nice add-on or is it really necessary to survive? Смятам, че това не е проблем само в България. В Германия, навсякъде по цял свят
хората се притесняват от дигитализацията. Моя основен съвет е: не се паникьосвайте. Седнете, разгледайте внимателно бизнеса си, огледайте кои са най-важните, основната му част и какво искате да направите с него, това, което смятате, че ще бъде успешен продукт и за в бъдеще. И след това вече започнете да го дигитализирате.